Поредната епохална новина от Стандарт слави с специални думи за новата година. Лидерът на Има такъв народ Слави Трифонов публикува в личния си фейсбук профил обращение към българите по повод нова година. Българската финансова система, ето това са негови думи, той разбира от икономика, ще бъде гарантиран. Българският туризъм ще се превърне в туризъм на световно ниво. България ще бъде мечтана дестинация. Славчо. Сигурен съм също, че много скоро никой няма да помни политическите интриги, лъжите, твоите лъжи ще ги помнят. Много скоро от Има такъв народ ще бъде имало такава партия.